И за мен като българин е обидно някой да дойде да ми каже: ма чакай, какво ти не може да си представим ние въобще бъдеще без Европейски съюз, или това значи непременно да сме под властта на Русия. Тоест, това бинарно мислене, което дори не позволява идеята да кажем: не, ние можем да бъдем собствените си хора, си стоим на нашите крака и да си играем козовете както трябва и да си отстояваме позициите и да направим съюз, който трябва за каквото трябва, стига ние да сме добре, или първо България, ако следваме формулата на Тръмп, сякаш нямаме хора нито в нашите интелектуални среди, които излизат с тая трета позиция да кажат нито той, нито оной, нито на ниво полица, нито на ниво култура, нито на ниво и какво ние с тебе. Сега се оказва, че сме някакви мечтатели тук за някакви достойни българи, които отстояват нашите интереси, така ли? Да, но ние не сме сами. Да, така е, наистина, но според мен ние не сме сами, защото виждаме, че Тръмп прави точно това. Защо? Щом Тръмп го прави, управника на най-голямата икономика в света, защо пък ние тук да сме фантазиори и мечтатели? Това е всъщност пътя,